но е страхотно, че ми подари този медал. Както е страхотно, че не го подари на тебе. Уважаеми зрители, шегувам се ви, Георги, шегувам се, приятели. Знаеш, че те обичам, това е само шега. Знам, ние се дърляме само по телевизията. Кажи един кратък виц да разчупим установката. Бърз. Кратък виц. Бърз кратък виц от сайта Къци Бапцаров. Кажи той. Джеймс Бонд. Не, он е за кравата, го кажи. За Джеймс Бонд не искаш ли? Супер е. Кажи супер е. Бърз. Айде, кажи. Джеймс Бонд си кара колата, няма да казвам каква е, защото е реклама. Астън Мартин. Астън Мартин. Кара изведнъж, пуф, един тир се ударил. Нищо не помни. Изведнъж се събужда и гледа срещу себе си един човек. И казва, приятно ми е, Бонд. Джеймс Бонд. Човека казва, приятно ми е, Петър. Свети Петър. Ти. Боже. Свети Петре. Уважаеми зрители, ако някой при 20 години беше предупредил, че един ден ще бъда заобиколен само от красиви балерини, гениални музиканти, велики гримьори и световни артисти, никой нямаше да хвърля виолата и да хвана микрофона. Щото, например, контакта ми с някоя руса силиконова порно звезда никога не би могла да замени радостта и вълнението от среща ми с една обикновена пускогърда мустаката женица. Затова винаги очаквам с търпение срещите с Иван Куликов и неговите съседи от крайния квартал. Наполеон, Нютон, Нострадамус, Мона Лиза, Дон Кихот, Карл Маркс, бай Дон Корлеоне. Те умряха, за да възкръснат в Люлин. Така, сега отново при мен си ти. Здравей, здравей. Здравей, Славе. При мен си с някакъв човек. Приятно ми е да те запозная с човека свиня. Мистър, господин Пол Нерес. Това е Пол Нерес, така. Той е мой съсед, но фактически живее в една кръчмичка на пазара в Люлин. Пол Нерес. Да. Да. Знаете се. I know Нерес. I know Нерес. Вие сте Нерес. I love. Да. Yeah, baby, motherfucker, baby, yeah. Oh, yeah, motherfucker. Славик, как... We fuck me, baby, yeah. Baby, yeah. Fuck you, baby! Тига, бе! Baby, motherfucker, baby! Славе, както може би разбираш, господин Нерес е англичанин. Да. В Англия той е лъв, но в България е свиня. Защото казва, че се приспособява към околната среда, където и да отиде. Motherfucker, baby! Yeah, fuck you! Fuck you! Motherfucker! Fucker! Пита дали го уважаваш. Разбира се. Иска ли плик да се издрайфа? Is this a window? No! This is no window. What is this? My name is Wilson. My name is Wilson. Yes, da. It is him. Da, da. Motherfucker, baby! Are you baby this corner, you fool? I will fuck you and you will baby! Oh. Da, казва, fuck че... you, beer? Beer? Huh? No, thank you. No. Казва, че на света няма по-голяма кочина от България и тук всеки чужденец, необезпокояван от никого, може да прояви своята истинска свинска същност. Бербатов, no! Motherfucker, Гацо Бацов! Fuck Дэнди Пенди! Fuck Баба Вуна! Fuck you! Fuck you! Няма да позволя в мое присъствие да обиждате Баба Вуна! Баба Вуна, fuck you! Ще взема патрицата и ще се чуша. Славе, I know патрица. Excuse me, excuse me. Yes? What is your name? My name is... Which will the swan distress? Is this a girl? Yes, it isn't! Motherfucker, baby! What has a girl? Успокой се. Yeah, motherfucker! Fuck is this show! Fuck this show! Fuck no mercy! No mercy! Fuck you! Fuck you! No, fuck! No mercy? Славе, той каза, че се извинява, казва, че не бил като оная свиня Майкъл Шилдс, който тук беше осъден за опит за убийство. И сега иска България да му се извини. Човека свиня казва, че България сигурно е новата колония на Великобритания, щом за един британски чиновник, какъвто е Джак Строу, решенията на трите институции на българския съд нямат никаква стойност и той може да обяви Майкъл Шилдс за невинен. Човека свиня казва, че липсата на политическа и държавническа реакция от българска страна или потвърждава колониалния статут на България, или потвърждава мнението, че страната ни се управлява
от известни с научалието си детеродни органи. От друга страна казва човека свиня, не може Майкъл Шилд за опит за убийство да бъде осъден от същия този български съд на 10 години затвор, а Максим Стависки за убийство на един човек и за усъкътяване на друг да бъде осъден условно. Има нещо гнило в България, казва човека свиня, и ако има някой на този свят, който да обича гнило и да иска България да загнива още повече, то той не е човек, а свиня.